Уважаеми дами и господа, здравейте! Антоина на Вожда Медиа, Радио и Телевизии. Гласувахме, продължаваме напред с младежки, не младежки политики относно продължението на моето изказване. Дай Боже, тези 7000 работни места да бъдат изградени от 1 март 2017. Има една голяма дупка в бюджета. Малък, среден, голям бизнес или голям, среден, малък бизнес. Смесен тип с социална грижа и политика и продължението. Дай Боже да се случи това нещо, защото имиджовата политика за привличане, тъй като тук е изтока, в град Добрич се намирам, има туристическа част и се губят много големи ресурси. Това, което мога ви кажа, това е извън числото, което го коментирах по принцип и числено е с точност с моето изказване. Всичко добро я пожелавам на днескашния неделен ден, 9-ти ден на България, да е по-лесно, на град Добрич. По този начин административните връзки с всички области градове, както и за София, с продължението. Всичко добро и продължаваме напред.